Казвам се Станислав Грозданов, съм изпълнителен директор на инвестиционна компания Parkway Investments EAD. Parkway.City това е един голям жилищен комплекс, квартал, както ние го наричаме, квартал от кота 0, намиращ се в квартал Витоша. Това е една местност, която към днешна дата е абсолютно необлагородена, без инфраструктура, един квартал, който може да се реализира от нулата, което ние в момента целим да направим. Проектът представлява един голям квартал, състоящ се от 52 сгради, около 200 000 РЗП ще се реализира, над 10 км ВиК инфраструктура и над 15 км асфалт. Това са големи инвестиции, голям квартал, който реализираме ние. Ниско застрояване, комфортно, европейско, мини градче. Съставните части, много важен елемент е, че може да се каже, сърцето горе-долу на квартала ще има метростанция. Това улеснява транспорта, много добра локация, намира се между булевард Симеоновско шосе, между Черни връх и основната развръзка на града е околовръстният път. Също така в квартала в момента се проектира и ще се реализира държавни учреждения, като 2 детски градини и училища. Това също е една основна част за живущите в този нов квартал, който ние изграждаме от нулата. Бих се съгласил с вас, наистина проектът е мащабен и много амбициозен. Има си и своите предизвикателства и сме обаче абсолютно уверени, че ще се справим и ще го реализираме абсолютно успешно поради екипа, който стои зад проекта. Това са специалисти в много области и сфери, с голям опит и към момента са реализирали много проекти зад гърба си и реално този проект ще бъде реализиран в най-добрия си вид. Много строители и инвеститори, ваши колеги в бранша, казват големи изречения и кръмки фрази на клиентите си, но те после ги разочароват. Защо вашите клиенти да ви имат доверие на вас, че може да се справите с това, с което сте се захванали? Добър въпрос. Бих искал две неща да отговоря. На първо място бих акцентирал, че все пак ние не реализираме чужд проект. Това е наш проект и ние осъществяваме нашата визия в него. Как трябва да изглежда един съвременен, нов европейски квартал. И на второ място не умея да лъжа. Да, не ми се получава.